Доктор Касабие казва – не на диетите. Тя е убедена, че трябва да изкореним от себе си вредният навик да етикираме всичко наоколо. Красиво и грозно няма, Очите ни го правят такова. Книгата съдържа съвети за борба с напълняването при жените и мъжете, напътствия за правилното хранене по време на бременност и менопауза, препоръки за ефективни тренировки. Авторката разкрива тайната на трайното засищане, показва как да се справим с свободните радикали и предлага разкошен списък с рецепти за ястия, които са колкото полезни, толкова и вкусни. Ето и някой от тях. Запечено авокадо с хумус и пикантен нахут. Салата с кейл, печена тиква и козе сиране. Още салата с печено цвекло, амарант и мента. Салата с леща белуга и бейби спанак. Доктор Енджика Касебие препоръчва храни богати на антиоксиданти. Тя ни споделя още, че диетата не е глад, а начин на живот. Здравословното хранене не може да се сведе до няколко дни или до няколко седмици. То е стил, маниер и поведение. Тя ви съветва, хранете се с красота и финес и животът ви ще се превърне в безгранично удоволствие. Помнете, че няма вредна и полезна храна. Има вредни количества и вредни навици. В книгата ще прочетете още за срещите на Енджи с Бритни Спиърс Стефан Данаилов, фолк-певицата Рени, тиви водещата Светла Петрова и срещата и с Зис. Книгата Не на диетите е подходяща за всеки, който държи на своя здравословен и лайфстайл живот, за всеки, който държи да изглежда перфектно и вечно млад.